Здравейте, мили ученици! Днес съм подготвила една диктовка за вас по текст на Ангел Караличев. Ще чуете диктовката три пъти. Първия път, за да се запознаете с текста, втория път, за да я запишете и третия път, за да сравните написаното с действителния текст. И така. Първи прочит. Задъхано и зачервено Ането стигна до гората. Страните му плъмтяха. Пристъпи боязливо под дърветата. Посрещнаха го тъмни вечерни сенки. Влажният въздух разхлади челото му. Дълго вървя покрай дънерите, покрити с златист мъх. Пригази едно поточе, което чуроликаше. Над бистрата бърза вода трепкаха сини пеперутки. Къпеха се малки птички. Прикоси една полянка, цялата посипана с дребни бели гъбки, като дъждобрани на буболечки. Покачи се на една височинка и погледна наоколо. Нищо не се виждаше. Върховете на дърветата се полюшваха леко, разклатени от вечерния вятър. А сега се пригответе да запишете диктовката. Задъхано и зачервено. Ането стигна до гората. Страните му плъмтяха. Пристъпи боязливо под дърветата. Посрещнаха го тъмни вечерни сенки. Влажният въздух разхлади челото му. Дълго вървя покрай дънерите, покрити с златист мъх. Прегази едно поточе, което чудно чуроликаше. Над бистрата
бърза вода. Трепкаха сини пеперутки. Къпеха се малки птички. Прекуси една полянка. Цялата посипана с дребни бели гъбки. Като дъждобрани на боболечки. Покачи се на една височинка и погледна наоколо. Нищо не се виждаше. Върховете на дърветата се полушваха леко. Разклатени от вечерния вятър. Това беше текста за записване. А сега ще прочета за трети път текста, за да може да се сравните и да направите корекции. Задъхано и зачервено, Ането стигна до гората. Страните му пламтяха. Пристъпи боязливо под дърветата. Посрещнаха го тъмни вечерни сенки. Влажният въздух разхлади челото му. Дълго вървя покрай дънерите, покрити с златист мъх. Пригази едно поточе, което чудно чурликаше. Над бистрата бърза вода трепкаха сини пеперутки. Къпеха се малки птички. Прикоси една полянка, цялата посипана с дребни бели гъбки, като дъждобрани на боболечки. Покачи се на една височинка и погледна наоколо. Нищо не се виждаше. Върховете на дърветата се полюшваха леко, разклатени от вечерния вятър.
Това беше и текстът за сравнение. Желаем на всички вас успех, мили ученици! До нови срещи!